много внимателно да подберете хората, с които сядате да разговаряте. От една страна, те трябва да са много близки като характеристики до така наречения въображаем за вас клиент. Ако вие кажете, аз искам да продавам софтуерен продукт на счетоводители, който ще инвести време за инвентаризация, да се видите с счетоводители, които са оперативни счетоводители вътре в компаниите и които наистина оперативно се занимават с инвентаризация. А не просто, защото е счетоводител, да се видите с него. В детайлите е ключа към успеха. Освен това, е много важно тези хора да са позитивно настроени към вас. Безполезни са срещи с хора, които или не ви познават, или не ви е свързал човек, който и на вас, и на отсрещната страна е близък. Просто това е загубено време, първо, и второ, може да получите информация, която да ви подведе. Така че изключително важно това да са позитивно настроени, отворени да споделят, искрено да споделят с вас информация. Друго, което може да прецените е дали тези хора, при които отивате, ползват ваш конкурент. Много е ценно го правят. Ако може да го разберете предварително, това би наклонило везните. Това, което трябва да кажа, че това не може да бъде представително. Вие не може да се видите с много десетки или стотици или не дай Боже хиляди хора. И това трябва да ви е абсолютно ясно. Това няма силата на представително проучване. Но въпреки това, то ще ви даде идеи. Затова, в зависимост от капацитета, който имате и от контактите, с които разполагате, вижте се поне с 5 човека. Няма да може да се видите с повече от 15. Непосилно е. Поне не и за кратък период от време, така че да натрупате, информация. Но като ориентир, ако се питате добре с колко човека трябва да се видят, 5, 10, 15 души в този диапазон е смислена бройка. Как разговаряте с тези хора? Това не е въпросник, с който ви отивате. В него няма чекбоксове с очаквани отговори. Вие отивате с теми. Тези теми могат да са 3, 4, максимум 5. Не можете да разговаряте за повече от 4-5 теми с един човек в рамките на един разговор. Как водите разговора? Вие не задавате въпроси. Вие отваряте дума, отваряте тема и оставите човека срещу вас сам да говори. Това, което вие следите, е той как говори, за какво говори първо, за какво говори следващо, как обяснява и аргументира нещата. Вие се целите да свалите като карта неговия начин на мислене. Не е важно вие да водите този разговор. Дори е по-добре той да води разговор. Начинът, по който този човек води разговора, за вас е информация. Коя е болката, която първо е споделил? Това за вас е информация, каква е неговата адженда и какво го води, когато взема решение. При този тип разговори, вие трябва да говорите 20% от времето. И 80% да слушате внимателно. Дори да не се водите по сценария, който сте си написали тези 5 темички. Дори клиентът ви заведе някъде другаде, следвайте му. Попитайте го нещо, което не ви е в сценария. И след това елегантно може да го върнете. Но вие сте една попивателна. И се опитвате да влезете в главата на този човек и да разберете как мисли, какво чувства и какво преценява той.